Ето до къде ни докараха и какво ни превърнаха. В мирата ни превърнаха. Макар и парче връв за плавника, ние, може да се каже, сме в ятото на свободните птици. С тази връв един ден ще влезем в Европа. Ще кажат, ето е най-после България с парче връв на плавник. А новата номенклатура пак ще се настани на топло зимето и ще замезва, и ще отпива. Някой да ми е виждал кларинетът? В ръцете ми беше кога влезе народът и от ръцете ми изчезна кога народът мина покрай мене. Ами сигурно са го взели за музея. Сигурно, сигурно. И при мен идваха хората. С цяла кола дойдоха да преговарят с мене. Да им дам трупета за музея. Защото нали на времето сирахме по митингите и площадите. Не, сирахме. Обаче аз дума не дадох да си издума. Що не за парите си купиш един нов тромпет? Знаеш какви тромпети има сега? Лъщат, не смееш да ги пипнеш! Баща ми е свирил с него. Тук му е душата. Все него чувам кога свиря. И ми вика, Мияле, да пазиш тромпета. И да не ти е просто, ако кога стане нещо народно, ти не си там с тромпета. И аз навсякъде съм с тромпета. Я, едно, две, едно, две, три. Алън? One, two, three, four.